Казвам се Симона Константинова Димитрова и съм от град Варна. Аз съм на 9 години, уча в училище Свети Климент Охридски и посещавам литературен клуб Касталия при Общински детски комплекс Варна с ръководител госпожа Магдалена Маркова. А ето я и моята гатанка. Хубавица, русокоса, шарена и боса, напръска гората и позлачи листата. Що е то?